Съм полиция и сега играем втори епизод от моето Майнкрафт оцеляне. Мисля, че е втори път, казвам. Защото бях снимал този епизод вече веднъж, но пребах си цялата игра. Както виждате, в момента това е къщата, която направих. Извън кадър я направих. Не съм я правил в епизода, дето снимах. Но до някъде се получи, не знам. Ако е хубава, пишете в коментарите дали е гяка. И тук е честа с глупостите. Да, намерих такова минна. Самия клип търсих и намерих минна. Ето, значи. Ама тя е в старата база, защото новата вече се изтърва. Няма да стане в новата база да си направя изведнъж една минна. Имам чувството, че ще падна в нея, ако влизам. Но ето натам, вървиш. И само вървиш. Да, омръзва. Ще има омръзва някой, но ето, както виждате, тук. Тук е зомби спаунера. Трябваше да го щупя. Просто не искам. Ще си направя нещо като капан за зомбита. О, диспаунъри са айтемите от миналия клип. Както виждате, така бяха подредени. Сега са се диспаунъри. Браво на тех. И тук вече започваме да съберем нещата от честа. Да си направим хляб. Да, в момента този клип го снима в клас. Може да чуете малко мута от тук до мене жиката. Обади се, де. Кажи здрайте и такива неща. Здравейте. Чувате го. Копае си, той играе подобие на Майнкрафт. Не е въобще Майнкрафт. Тихо е. Все е нещо. Мисля. И да, минната беше много дълбока. Чак се изгубих в нея, но намерих айран. И айран. Имам 25 айран, намерих. И не съм ви показал, нямам броня. Къде ми е бронята? Да. Скрих я. Защото не искам никой да ми гледа. Къде е? Само на вас ще покажа. Ето тук вътре е тя. Скрих си я, да не ми я пипат. И яко е, че са те диспаунали айтемите, както виждате, ето ги тук. Дето съм събрал. Тук това и мога да си направя една въдица. И чудя се дали да строя или да не правя въдица. Пък ще направя една. За да ви изкефи. Цяла въдица. И в този епизод ще опитам да хвана риба. Да, и да ви кажа, клиповете ми не лагват, защото ги снимам на телефона. Телефона ми е мъничък, обаче пак е нещо. И не знам защо лаги, защото на брат ми, на таблета му, лаги. На моя телефон клиповете не лагят. Моя по-малък. Много по-малък. И, значи, кога ще дойде тази тъпа риба? Ето, хванахме риба. Това е рофиш. И не ми се хвърля в реката. Дали да изпекам? Ще изпека. Само за малко. Ще изпека. И мисля това да е за този клип. Рибата се изпече. И извинете, малко се палестира. Само пишете в коментарите дали да си строя още една айран кирка да си направя или да изпека пилето. Бих предпочел да изпека пиле. И само още нещо, няма да спирам клипа. Както виждате, тук съм събрал материали за копач. И в момента ще вземем семената и ще си направим нещо като мини градинка близо до морето. Ето тук.
Само това ще го счупя и ето ще го сложа. И ето, както виждате, тук си стрим една градинка, до нея бамбука и сме готови. И вместо това да е за клипа. Само да ви покажа как стана къщата, като я виждаш отдалече. И не е много яка, но опитах нещо да се построя. Ако е яка, пишете в коментарите и така нататък. Довиждане!